Не спират да се оправдават, но не поглеждат себе си. Оплакват се от съдията, от липсващите им играчи. Отборът ни бил прекалено твърд. Да, ЦСКА е твърд срещу Левски, но не само в този матч. Последните 12 години армейският тим наложи тежка форма на доминация. 12 шампионатни победи срещу едва 6 сини. Всичко започна с Стойчовата серия. 6 поредни дербита. Тогава му викаха Тройчо, защото ги газеше с класика всеки път. В тези години Левски излизаше с една единствена тактика: да рита, да реже, да спира ЦСКА с грубости. Но резултатът беше ясен. Червените побеждават. Червените доминират